Здравейте всички хора! Днеска ще правим видеоклип и в клас хак, който е много готино и нищо, че е хак. Ще видите колко съм развит. Аз съм още от отдавна много развит и ето ме. Ето, това съм аз. Сега ще атакувам. Ето. Абле. Някой по-силен. Айде. Ето им. Това съм аз. Мога да се убия. Но не искам. Ето. Мога, но не искам. Друг. Добре. Аз съм много добър, защото съм доста силен. Нали знаете, хаковете са доста странни. Ама аз го правя като бъде. Да. Така. Ей, това ми е първия видеоклип. Мога да поведа всички, нали? И... Айде. Ще победя. Нали? Изобщо не съм ги изхарчили тя лампа. Победих. И толкова с много. Ей, той е прекалено слаб, не искам. Мога да атакувам първия, той е много силен. Ето, палба. Ето, този е най-силният. Ето, как е? Една минута. Още една минута. И така, скоро трябва да седнем, затова трябва да си тръгваме след като видите. Да. Ей, това не го силно. О, златна бомба. Видяхте ли бомбара? Пуска златни бомби. Да. Да. Победих. Това е мен. Жалко, че има ключ, извинете. Но сега трябва да се тръгваме. Довиждане! Ой, още.